Така, здравейте хора, вие с първи епизод на Just Gameplay. Може би за сезон 1, не знам. И това е играта Shadow Warrior, много добър ремейк на оригиналната игра, който е доста, може би неизвестен за нас българите, но има доста хора, дето познават все пак тази игра. Така. Играта предимно се развива като нещо като Serious Sam и останалите Painkiller. От такъв жанр на игри е просто. И мога да кажа, че играта е доста добра и доста хубава графика за самото си време. Не, това е 2013 версията, но старата е нещо като Duke Nukem, Megatron, ако ви знаете. Да, ще разберете, имаше един бъндъл, който даваха класическата игра. Плюс там още един Duke Nukem за 1 евро или колко беше там. Аз не успях да си го взема тогава, много голямата работа. Добре, видях Рабит. Ще го на зайка, искам да го очисти. О, така е. Yes! Къде отиде? Зайка изчезна. Я вземи се спери. Малко тъпо разрежим. Направихме го на месо. Така. Се спедентираме. Там има кръв. Ще я взем. Искам да се пробвам, но там не мога да отидам. Това е малък проблем. Не малък, а доста тъп проблем. Така, сега трябва да ходим явно нататък, защото насам единствено мога да дойда. Като цяло. Тук, като гледаме всичко, ще да кажа графиката гори, но не. Така, доста готини нива. Още съм в първоначалната степен на играта. И съм доста впечатлен от самите графики, история, всичко. Така. Сега, не знам къде са. Уоу! Какво подявате това? Добре, не мисля да го гледам. Окей, какво е това? Оу! Това е... О, healing myself. This is really good. Добре, ще се прехилнем малко. Че това е доста добре да се хилваме само себе си, е много яко. Но като гледам се хилваме само до тук. Искам първо да прегледам всичките шкафчета за някакви пари и други простоти. Трябва да съберем някакви пари, да му ги върнем там на някакъв идиот, дето е дал 2 милиона или колко там. 22 милиона или колко му е дал. Но този за да купи там някакъв самурайски меч, не знам с какво си. Аз имам само 1004. Така, вратата мисля, че е тука. Да. This is the door. И какво гледаме тука? Статуя на Буда. На Буда. Така. What the fuck is this here? Окей. Окей, като гледам тук има доста работи. От тук не знам, не помня дали трябва да се минава от тук. Все пак не съм играл играта повече от това, където знаете. Играта игра за доста добри FPS, това е много готино тук. Но, какво е там? Моля ли успева? Да, чудо. Мъртво е. Само не разбрах толкова какво е станало, освен че има някакви си извънземни или там, които са дошли. Не, сериозно, не знам въобще историята на играта. You can collect spirits for foreign creatures to regain some. Воу. Къде? О, ещи ми. Вземи това. Окей, сега как да... Ясно. Обаче като гледам, те няма да стане с нещо повече. Така че да продължаваме на тук, което е малко гадничко. Сега вземем меча. Вау! Това е много готино в момента този пейзаж, който гледаме. Karma Points.
Вау! Виж, стигна доста надалече в играта, съм доста... Как да кажа? На кефан. О, мага. Чу, дарах това, не исках това. Добре, това какво бе? Катана Мастери... Кенсей... Не знам какво да избира. Cycle of Iron... To charge... Cost 1... Ясно, значи това трябва първо. WW и... Добре, няма проблем. Има и други оръжия, освен тези, които в момента имаме. Тоест шурикените, катаната, пистолета. Това е яко. Extended Barrel. Кост 1000. Да взема.